Привет! Края на август е, доматките зреят. Сега искам да покажа няколко нови сорта, нови за мен. Тази година за първи път ще ги изпробвам. Ето, веднага искам да покажа тук сладката Линда чери доматче. До него Исис Канди. Зад него Илдито вече съм го показвала. Спробвано е. Ето го тук един голям красавец. Сибирски малахит. Много е красив този томат. Хубавец. Много му се радвам. Нямам търпение да го изпробвам, за да видя какъв вкус има. Ето сега тук пред чушчиците виолетовия смарагд. Него го показвах в предишното видео. Пловдивската каротина също съм показвала. Хубав томат. Банановите ноги ги показвах миналата година. Тук отдолу, отзад, повечето са смесени. Малки дръбосъчета, томатчета. Тук отпред този големия е селски червен от мечтица, форумно момиче, хоби кафе. Ето тук тези сами пък от Тути, пак много добра приятелка от форум кафе, хоби, форум кафе. Късно станаха при мен. Другата година ще се опитам по-рано да ги засадя, да направя разсади. Ето, тук сега тези отпред са лудото чери, показвала съм го. А това е бабино чудо от Миси. Тези трите първи домачета, пак от форум хоби кафе, Миси, форумна приятелка. Ето гордостта на Гринт море. Семенцата пак са ми изпратени от този форум. Момичетата са разкош просто. А това е замък Шатро. Изпратени разсади от форумно момиче Ким. Разкошни разсади ми изпрати. Ето сега. Ето този пак. Тя ми го изпратила. Рим. Може и да съм объркала обаче името, затова съм записала и двата, за да си ги разпозная после. Този ми е купен от пазара. Розовия, големия. Тези са ми от миналата година. Продълговатите. Това е розовия Брендуин тук. Розов Брендуин. И тук този е червен едър, Варна от Снежка. Семенцата са ми изпратени от друго момиче, но сорта тя го разпространява. Ето тук тази розичка, моя любимка, Summer Song на Остин, англичанка, с падащите гюлове. Не знам вече кой пореден цъфтеж е това. Много добре се развива при мен, доволна съм от нея. Засадила съм я по тасмата, катери се по нея. Любимка. Общо взето. Ето тук. Забравих да спомена сортовете. Ето тук тези сортове. От тях правим салатка почти всеки ден.
Арлианата още не съм я изпробвала, де. Тя ми озря сега късно. Не знам защо така. Сега ще я пробваме. Но тези трите, баба Пенка, ето я, баба Мика и баба Данка, раждаха много добре и съм доволна много от тях. Мислех, че няма да мога да ги различавам, трите баби, но различават си се. Ето така, като ги погледнеш, различават се. Този аметисовото бижу ми е нов, не е изпробван още. Аурията много ражда при мене, доволна съм много. Миналото видео я споменах също. Общо взето. Общ вид да покажа. Ето това са доматките. Но този сибирския малохит много му се радвам. И тези двете черита много ми е любопитно дали ще са по-сладки от йодито или от лудото чери. Това е малкото шадраванче тук. Беше ми много приятно, че останахте с мен. И до нови срещи. Ако желаете да се абонирате, абонирайте се. Лайквайте, коментирайте. Гледайте просто. Бъдете здрави и успешен да бъде сезона за всички. Да продължи да бъде за всички. Да ни радват доматките и да ги опитваме заедно.